навечерието на 1 май, Международния ден на труда, мои гости са лидерът на КТ Подкрепа Димитър Манолов и бизнесменът Красимир Дачев. Добро утро, господа. Драго ми е да ви видя в нашото студио. Да си кажем ли честит празник в аванс, господин Манолов? О, разбира се. Добре. Да живее 1 май. Да живее 1 май. Разбира се. Вие празнувате ли, господин Дачев? Емоционално. Емоционално. А господин Манолов, доколкото разбирам, ще направите нещо като ние утре ще направим едно шествие, защото ми омръзна политици, които нямат нищо общо с тази работа да се кичат с 1 май. И сега това беше много гаден удар под пояса по Корнелия Нинова, която утре ще раздай баяк. Не, срещу не. Преди него правиха всички останали. И ние решихме лека по лека да си го връщаме този празник, защото как да кажа, на едно място се събират на организирането от политиците, хора, които отдавна не работят и хора, които са милионери. А те, които трябва да празнуват този празник, ги няма. Така че ние утре ще направим едно шествие, един концерт Музея Земята и хората, се позабавляваме малко, е така да стане празник. Господин Дачев, кой има право да празнува? Да вземем повод от това, което казвам. Който работи, кой? Който работи. Естествено, това е естествен празник, възникнал от тези, които работят. Трудолюбиви ли сме? Този празник е за това, за да напомни, че нищо от това, което имаме днес, не е дошло, е така от някъде. И 8-часови работен ден, и болничните, и пенсиите, и майчинските, и отпуските, и какво се сетите, всичко е дошло с настояване, с борба, и хора са проливи кръвта си за всичките тези неща. Това е смисъл на 1 май. Трудолюбиви ли сме ние българите, господин Дачев? Вие може да сте, но ние не сме. Ние не сме. Ние не сме, защото сме необразовани, прости и мързеливи. И това е функция. Нашата бедност идва оттам. Тя е простичка и статистиката го крещи. Това е много хубаво. Чакайте да го запомня. Бедни сме, защото сме прости и мързеливи. И мързеливи. И неуки. И неуки. Да, те са така са сплетвени, много яко, защото от бедните в България, кои са бедни? 65% от те, които нямат образование или имат начално. 35% те, които са с основно образование. 8%, които са с средно образование, 1% с висше. Нали? Така че статистиката крещи сама за себе си. Той, който няма подготовка, не учи, е много предразположен да бъде беден. Така ли е, господин Манолов? Това по формални белези е вярно. Обаче трябва да отидем по-нататък, да се попитаме защо е така. Защото, за съжаление, образованието стана вече прекалено скъпо занимание. Е, това не е вярно. По принцип, образованието в България до 12-ти клас е безплатно. Така пише. Само, че не е точно така. Както разбира се и след това и университета. Само, че не е точно така. Защото вие по 15 септември, когато наближи, показвате колко струва ученическата раница, какви пари се събират от деца в училище. Така. Има твърде много деца, за които образованието е недостъпно. Да не говорим за по-високите форми на образование. Да не говорим за начина, по който организирано образованието, с така наречените делегирани бюджети. Ще ви репликирам, това не е така, защото българина, не обичам обобщенията, но ние българите даваме мило и драго за това децата ни да отидат на училище. И дори най-бедните семейства събират за раницата, която говорите, за учебниците, за дрешките на детето, защото на 15 септември то трябва да тръгне. И след това отиваме в следващата стъпка. Начина, по който организирано образованието, защото образованието в последните, може би, 7-8 до 10 на години започна разход да се срива надолу. От въвеждането на така наречените делегирани бюджети, когато единственият стремеж на училището е да вземе едни пари и да води едни ученици, че съществуват там. И другото нещо, отношенията в класната стая. Това, че децата и техните родители имат абсолютно всякакви права, учителя няма абсолютно никакви, правят ги учителите на маймуни, правят децата каквото си искат. В тази възраст, когато младият човек, знаете, тя е особена възраст, когато той се събужда, се съпротивлява на всичко, когато го властиш, е страшно. И това е нещо, което категорично трябва да бъде прекратено. Е, добре, аз не съм чувала през последните години да има някакви сериозни такива, да кажем, синдикални действия по отношение на сферата на образованието. Не сте чувал учителска стачка 2 месеца. Това не сте чували. Чакайте малко. Говоря през последните години. Сега не ми говорете за 2007 година, когато тази стачка много добре я помня. Вие виждате само такива неща. Ама не съм чувал някой да оспори делегираните бюджети през последните години. Мисля, че грешите. Кой оспори делегираните бюджети? Аз от 4-5 години не съм млъкнал да говоря по тази тема, защото подходът, който е валиден не само за образованието, между другото, парите следват тези си кого, е изключително погрешен. Когато ти преследваш някаква междинна цел,
през нещо да, да речем да стигнеш до финансирането, а не търсиш резултат от това финансиране си до никъде. Същия проблем е в здравеопазването, между другото, парите следват пациента. Добре, до тук разбрах, че образованието е ключа към нашата бедност, т.е. липсата на образование. Без и тук идваме до крещящата статистика на Евростат, която излезе през седмицата, ако не се лъжа. Около 2 милиона и половина българи, господин Дачев, това са близо 35% от населението, живеят в тежки материални лишения. Какво означава това, че не могат да си плащат безпроблемно сметките, не могат да посрещат неочаквани разходи, не могат да имат топъл дом, не могат да се хранят редовно и не могат да си позволят поне една седмица почивка далеч от дома. Еми същия е процента, който бюджета заделя за социални помощи и подпомагане. Същия е 30%. Нали, докато ние се борим за 1-2 милиона, там са над 12 милиарда отиват за такива помощи, защото масово в България се дават пари без да има защо. И за социални... И всичко е измислено там. Цялата има такива... Тежки пороци има цялата система, социално подпомагане и тези бедните, и инвалиди, и всякакви други. Така че България има нещо много интересно. В момента, който някой открадне от държавата, той е голям гявол. Той е голям гявол, е голям хитрец. Но не може да разбере, ние не осъзнаваме, че те крадат от нас. Това се крадат, тези фондове се крадат с шепи. Нали? Вече има второ поколение социално слаби. Той и баща му е бил такъв и той получава професия. Пари. Професия, социално слаб. Нали? Не става така. Без работа не става. Вече той ще каже, само регистриране има над 960 хиляди, които трайно не искат да работят. Не могат, не искат. Това са регистрираните, което означава, че са над милион. Не. По тази тема регистри не се водят. Така дава статистика 960. Регистри, те се мерят опосредено по някакъв начин емпирично. Хората, които са безработни, са единствените, които се водят в бюрата по труда. И ясно е. Оттам нататък се правят оценки на тези, които не работят. Прощавайте, че ви прекъсвам, но господин Дачев говори за нещо. Извинявайте, непрекъснато между другото излиза статистика за това, че точно младите и безработните не виждат никакъв смисъл да работят. А ги мързи. Очевидно, те получавайки някакви помощи, си викат защо да работят. Ние отидохме пак до образованието. Пак там ще се върнем. Защото когато ти отидеш, примерно, в средното училище и ти казват, ти си в елитното, нам си кое училище, и ти живееш с глупото убеждение, че си върнат в елитно училище, завършваш, получаваш някаква елитна диплома, нали, зад която всъщност не стои нищо. Тя е куха. И си заковаваш на стената. Точно така. И ти не ставаш за нищо. Същата история с висшето образование. Излизат дипломирани посредственици, които на пазара на труда не вършат никаква работа, от друга страна те имат огромни очаквания. Нали, отиваш, минаваш покрай някакво висше училище по менеджмент и ако отиваш да учиш за менеджер. Нали, завършиш и гледаш, на пазара на труда нещо ме станат за менеджер и не се намират. Много началници, малко работници. Не. Вижте, това е изключително сериозен проблем. Не е смешно, не е абсолютно. Това е изключително сериозен проблем. И образованието, средното и висшето се нуждаят от сериозна реорганизация. Аз живея тук на булевард Стамбулийски и като тръгна от площад Възраждане 500 метра нагоре, виждам закрити три бивши прекрасни професионални училища. Три за 500 метра. Затворени, няма ги. Тоест, ние обясняваме на малките хора, вие ще ходите да учите в елитно училище дизайн, моделиерство и не знам си какво, а няма да има... Тоест, трябват ни готвачи, шивачи, монтажисти, куфражисти. Това ви разбирам, защото това дава професионалите. Трябва да обясним на младите хора, че това е начинът да продължиш да живееш, да се научиш нещо да работиш. Добре. Аз не знам какво трябва да обясняваме на младите, но тъжната статистика в света е, че нашите млади са най-бедните в света, европейските млади, а в това число българските млади. И това е моята любима тема, защото знаете, че като се ожена двама бедняци се ражда просек. Значи, нашите бедни, защото виждате кои са милиардерите и новите милионерчета и милиардерчета в света. Далечния изток и в Америка. Само в Европа... В Америка вече не са, бяха. И там не са вече. Да. Виждаш как са тези в Силикон Вели, млади момчета, 20-30 годишни, стават новите милиардери. Нали? А в Европа няма такова явление. И трябва да се ожени за някои бабичка и за някои дядка, нали? За да се замогнеш. Младите хора това е много безрадостна перспектива, господин Дачев. Това, което говори господин Дачев, има корените си на същото място. Защото тази порочна система за образование ние привнесохме, не сме измислили. Добре. Ние продължим с... Става въпрос, че едно е като ги караш, когато има повече места за следване в висшето учебно заведение, отколкото завършва средното, това е ефекта. Ти не се бориш, ти нямаш елемент на борба за нищо, от как се раждаш.
Ти разбираш ли, ти нямаш. Всичко ти е... Даже не си прав, защото ако искат, има и безплатни учебници. Безплатно всичко има вече за учениците. Дай така говориш. Безплатно. Само да иска някой да учи. Въпросът е, че никой не иска да учи. Ама тогава, когато училището е калпаво, колкото и да искаш да учиш... Има го и това. Колкото и да искаш да учиш си там. Аз, когато съм кандидатствал на времето, се борехме 13 човека за едно място. 13 човека за едно място в университет. Тогава не им викаха университети, викаха им институти. Добре, сега, господа, нека да видим как наистина, иначе тази суха статистика, за която говорим, се пречупа през съдбата на едно от семействата, които нашите зрители са гледали в бригада Нов дом, семейство Такеви. Заради финансови проблеми, преди ремонта на своя дом, те живеят разделени. Как се променя тяхната съдба след намесата на бригада Нов дом и какви са тежките материални лишения, които продължават, за съжаление, да ги съпътстват? Репортажът е на Леда Цветкова. Здравейте. Баща и син отдавна живеят сами. Преди повече от 10 години съпругата на Иван заминава за Испания. Първоначално, за да работи и помага на семейството. Впоследствие се разболява тежко и остава, за да се лекува. Иван е безработен, има диабет и 3 прекарани инсулта. Когато е в 7-ми клас, на Валентин му се налага да стане глава на семейството. Напуска училище и започва да работи. Нищо, което си представях като дете, не ми се случи. След години Валентин се връща в училище заради момиче. Ражда им се дете. Родителите на момичето обаче не се примиряват с финансовото положение на семейство Такеви. И съпругата му заедно с детето заминават за Англия. Валентин не е виждал дъщеря си близо 3 години. И набавил семейството му е пръснато, защото ние сме бедни, те са богати, заради това. Съдбата на семейството не е лека. Валентин също дълго време е без работа, а баща му е на инвалидна пенсия. Понякога едва свързва двата края и не им остават пари за покриване на месечните сметки за ток и вода. Според изследвания обаче, във финансовото положение на семейство Такеви са още 2 милиона и половина българи. Близо 35% от населението на страната живеят в тежки материални лишения. Смята се, че си материално добре, ако може да си позволят поне една седмица почивка далеч от дома си. Кога за последно бяхте на почивка? 88 години, от тогава гледам на телевизията. Морето. Ходим на екскурзия тук по Балкана нагоре и това е почивката. Други критерии, които формират категорията тежки материални лишения, са безпроблемното плащане на сметки, поемането на неочаквани разходи, достъпа до телевизия, интернет или кола. Според анализа, всеки трети българин не може да си позволи да излиза с приятели заради финансови проблеми. 2,5 милиона от българите не могат да плащат безпроблемно сметките си. На вас случва ли ви се? Да. Това се случва постоянно. Това е ежедневието на, както самата ти каза, на доста процента от българите. Просто така са устроени нещата, винаги си дължен. Много малко хора успяват да си покриват всичките разходи без да са дължни някъде. Вие, например, можете ли да си позволите на очаквани разходи? Но в момента не работя и ако се щупи нещо, няма как да си купа нам. Работа и 41 година от строителството за 202 лева. И за къде, кажи, какво да плата? Ток ли? Вода ли? Бригада Нов дом сбъдна мечтата на семейство Такеви за ремонт на жилището, който се опитвали да направят от години, но средства така и не оставали. Опитвал съм се, но просто няма как с честна работа в България да направиш такъв ремонт, камо ли на моите години. И как да не съм щастлив, като дойде някой. Плазен човек, едно кафе да пие, пак и плазен със самочувствие. Да? Преди не беше така. Валентин започва и работа. Надява се единствено един ден цялото му семейство да се прибере и да заживеят заедно в ремонтирания им дом. Господа, гледахте си интерес. Да. Какво си мислите, господин Дачев? Мисля си на тези думи ли да вярвам и на очите си да вярвам, при положение, че кафенетата са пълни, не мога да намериш и ресторанта ти трябва да пазиш 1-2 дена преди това места. Е, тук в София е така. Ама по селата. Искам да ти кажа, селата, който работи
няма проблем. Който работи? Сега това младо момче да стои да ми говори, че няма работа. Излез на улицата има работа за целия китайски народ. Чухте ли какво каза това младото момче? То се пита дали честен труд, каза. Да. Той може в България да се направи такъв ремонт. А тогава той да стои честно в къщи, тогава да си стои. Не, той според мен работи нещо. Той беше някакъв работен комбинезон. Вижте. Казва в момента не работи. Това съм го пропуснал. Колкото хора, толкова съдби. Има места, където наистина е истинско чудо да си намериш някаква работа, но и това е нещо, за което не бива да бъдат упреквани хората. Това е въпрос вече на държавна политика. Аз, например, продължавам да не мога да разбера, освен вече да тръгна по теорията на конспирацията, нали, защото така беше зарязан Северо-Запада в България. Нямам нормално и логично обяснение, че там живеят нормални хора, относително образовани и така нататък. Знаете ли колко смешно? Изведнъж тази част запада. И там е факт, че човек трудно може да си намери каквато и да било работа. Добре, вървим към финал, за да прехвърлим малко към политиката. Вчера в Фейсбук Симеон Дянков, бившия финансов министър в кабинета на Бойко Борисов, да се свети името му, точно така, господин Манолов, предлага сега на той на ръба на шегата това, но да има в новото правителство министър по Северо-Западна България, Табелким, той регион да живне. Как да му повярвам сега на това момче, че не мога да се намеря работа, при положение, че сега внасяме от Молдова, от Украина, чудим се откъде да внасяме работници и сега ще му убеждавате вие, че той не може да се намери работа. Лошо е, че двете неща са верни. Прав е Краси, че нали внасяме, а обаче не искаме да внесем някакви кучени работят ефтино. Е, така е. Това е смисъла на вноса. Това търсим ние. Такива кучени работят ефтино. И този подход е в състояние да унищожи целия свят, към който ние принадлежим. Като тръгнеш от големите неща и стигнеш до нашите Молдова и Украина. Като започнеш от това, което се случва сега в света, в този, към който ние принадлежим, Западна Европа, с тези мигранти, бивши гастарбайтери, цялата тая каша, тя е тръгнала оттам, че някой е искал някой да им работи ефтино. Но пазара е свободен, бе. Това е както всеки друг пазар. Той се прилива от един и друг. Въпрос на държавна политика. Но като иска да взима много пари, да отива да работи по 12 часа, защото искам да ти кажа, че нашите хора, както, които са в България, ако работят, както работят в Германия, България ще за 3 класи преди Швейцария. Българина, ние не работим просто така. Краси, българина работи това, което го карат да работи. Това съм съгласен, че не сме кадърни да ги направим. Това, което го карат да работи. И насякъде по света е така. Например, поне си говорим за европейска статистика. По европейската статистика българина полага най-голямо количество наемен труд. Ние сме първи. Бачкава. По време труд, което... Между другото, след нас са гръците, които го обявяват също за мързеливи. Очевидно е, че някъде другаде е заровено кучето. Ние работим половината на това, което работят европейците. Произвеждаме, получаваме една четвърт от тях. Искаме така, че ние ако работим колкото гърците, ще сме много напред. Ние не работим. Не знам защо казваме, че гърците не работят, при положение, че имат 4 пъти на главата си не по-голям брутен вътрешен продукт. Да, така е. Това ми е другото голяма несправедливост, че сме влепнали на нашите съседи етикета, че са мързеливи. А всичко, искаме ти кажа, че аз, Митко, всичко, което ядем, идва от Гърция. Всичко. Мадини, пъпеши, марули, краставици, сега всичко. И казвам мързеливите гърци, те ни хранят в момента. В кавички, че някой ги набеждава за мързеливия, те не са. Минута за политика в това студио, за да се настроим към следващия разговор. Господин Манолов, разбрах, че няма да ставате министър, нали? Не ми е минавало. Това беше страшна медийна партенка. Даже никога презумно ми е минавало подобно нещо от 2005 година насам, когато бях готов да направя тая персонална жертва, защото тогава имаше да се върши важна работа по присъединяването ни към Европейския съюз. 2005-та тогава Станишев ли ви покани кой? Честно казано, така би трябвало да е било. Да, но тогава отказвате. Огромни очаквания, господа, има към новия кабинет, защото той трябва да увеличи пенсиите, доходите. Сега тук съм си извадила статистика, май да не цитирам. Пенсията трябва да стане... 300 лева. Колко беше? 300 лева, не? Подсказвайте, господин Манолов. Средната работна заплата в края на мандата, 1500 лева, минималната 650 лева. Как ще станат тия чудеса, господин Манолов? Не, възможно е. Не, възможно е. Не, невъзможно.
С пенсията е малко по-сложно, но другото с доходите абсолютно окей. Кажете ми, честно ли е това, което сега ще стане, пенсията там от 1 октомври, минималната да стане 200 лева? Искам много правилно да ме разберат нашите зрители. Съзнавам, че това е нищожно малка сума, която не ти осигурява абсолютно никакъв достоен живот. Но казвам, честно ли ще спрямо хората, които като попове си плащат осигуровките и през годините си ги плащали и продължават да си ги плащат? Не, това е несправедливо. Вие задавате отговор, не ми задавате въпрос. Не, напротив, питам справедливо ли е към тези хора? Логично би било да се преизчислят всички пенсии по някакъв ред. Мене повече ме смущава нещо друго. Тъй като хората, които говорят тези неща, те преследват някакви политически цели, но те не разбират от тези работи, които говорят. Говорите за патриотите. Да. И те казват, ами ние ще ги вземем от инвалидните пенсии. И тогава вече аз настръхвам. Защото там, разбира се, че има твърде много незаслужени инвалидни пенсии. В това никой не се съмнява. Но ме е страх, че хора, които не разбират от тази работа, ще нанесат ужасни щети, защото в такива случаи първо страдат тия, които наистина имат право. Защото те се виждат. Тях е лесно да ги пипнеш. Имате предвид, че в желанието си да ревизират фалшивите инвалидни пенсии, ще изгорят и хора, които са си инвалиди и имат право на тези пенсии. Това казват. Значи, тук стои сянката на равенството, поради което дълго време живеехме. Не може да преминем към едно справедливо неравенство. Ние предпочитаме несправедливо, но равенство. Нали, това е класика в тези отношения. Трябва да се избере справедливото неравенство, който е полагал труд, но бъди възмезден този труд. Не вижте. Добре, понеже в България много се говори за това нещо. Глупости се говорят за индивидуални партии. Индивидуалните партии има и сега. Пенсията се получава според приноса ти. Какво си плащал, това трябва да получиш. Добре, господа, и разкъсването на тия взаимовръзки ужасно време. Трябва да приключваме. Само финален коментар от мен. По време на приключилата вече, слава Богу, предизборна кампания, много се забавлявах на въпросите към политическите лидери всякакви. С какви доходи живеете? Така, искрено се забавлява. Господин Манолов, с какви доходи живеете вие на месец? Лидер на КТ Подкрепа. Ако няма да сбъркам, трябва да живее с около 2000 лева на месец. Около 2000 лева. Да. Господин Дачев, вие? Счетоводството знае колко живее, но аз се храня на стола. Не пие, не пуша. Кой стол се храните? В моя стол, в офиса. Имам стол за работниците. Да? Ага. Горе-долу? Сигурно, нямам 2000. Много по-малко от 2000. За издръжката на къщата има повече, защото има повече хора, които се занимават там с обслужването. Иначе аз лично ми 1000 лева ми стигат, са ми предостатъчни. Добре. Благодаря ви, господа. Празник е утре. Последно. Утре в 11 от площад Света Неделя тръгваме към Южния парк, където ще има Рок за труда. Добре, окей. Бъдете на шествието, което организира КТ Подкрепа. Останете с нас само след минута. Тук ще бъде